Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. В днешното видео ще представя автоаптечката, която се продава в магазините Lidl. В предишно мое видео вече представих малката аптечка, която ползвам за туризъм и в ежедневието. И сега е момента да представя този по-голям комплект, който се намира в колата. Имайте предвид, че автоаптечката не отговаря напълно на българския държавен стандарт и на наредбите за автоаптечките. И за това, да нямате евентуални проблеми с органите на кат, ако все пак се заяждат, в нея следва да бъдат добавени кръвоспиращата лента по есмарх, пакет памук, курет за обдишване и 200 мл кислородна вода. Самата аптечка е на цена около 10 лева и има добре подбрано според мен съдържание, което позволява да се отреагира на широк кръг наранявания. Естествено, самото притежаване на аптечката не е гаранция, че ще се справите с дадена травматична ситуация, защото без съответната теоретична и практическа подготовка по даването на първа помощ, сами по себе си превързочните материали са безполезни. Автоаптечката за мен е ценна с това, че може да послужи като чудесна основа за поне 2 лични превързочни комплекта или да играе ролята на групова такава или семейна. В комплекта липсват лекарства и дезинфекциращи средства и затова я определих като основа, която да се надгради и допълни. Всъщност именно една от тези автоаптечки е в основата и на медицинския комплект на раницата ми за оцеляване. Надявам се в скоро време да имам възможност да го представя. Но да се върнем на аптечката и да разгледаме нейното съдържание, което е поместено в приличен като качество найлонов кълъв с цип. Отделните материали в него са поместени в общ найлонов кълъв джобчета, които осигуряват лесен и бърз достъп до съдържанието, когато се разгърне. Да разгледаме по-подробно какво точно се съдържа вътре. В първия джоб има превързочни пакетчета, както казах, за мен те са ценни с това, че обединяват себе си подложката и бинта. Важни кърпи за почистване на ранена кожа, одеяло за защита от студ, това са така наречените противошокови одеяла, които служат и за изолация и за много други неща, така че това е една много полезна вещ. Имаме бинтове, 2 размера, съвети по приложение на материалите, които е хубаво да се запознаете предварително преди да я използвате. Добра брошура за първата помощ, която е същата като тази в малката аптечка. Също е добре да бъде прочетена и поне така разиграна теоретично. Тук има ножица, която е за разрязване на плат. Справя се доста добре с задачата. Отдолу има 2 комплекта ръкавици, които са за защита от инфекции. Триъгълни кърпи, това е един многофункционален предмет в медицинските комплекти, на който ни се да отделя едно отделно видео. Тук има различни по размер лепенки за наранявания по-малки, бинт за фиксираща превръзка, тук има превързочни кърпи, т.е. тук са подложките, компреси за рани и така нататък. Няма да го разхвърлям, тъй като после събирането му става доста по-сложно. В него има абсолютно всичко необходимо за до средни, дори и тежки наранявания, които могат да бъдат оттренирани. Единственото по-нагоре, което вече изисква специализирана хирургическа помощ, на която повечето хора не са способни. Заключението ми за тази автоаптечка е, че напълно се заслужава своите 10 лева, без значение дали ще бъде използвана по прякото си предназначение да стои в автомобила или ще бъде използвана като основа за личен или групов превързочен пакет. Така че ако ви попадне, не се колебайте да си я закупите, може да и намерите доста приложения. Това е днешното видео. Не забравяйте да сложите лайк, ако ви е харесало, и да се абонирате за канала, за да видите първи най-новите видеа в него. До скоро виждане!